Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа една много полезна функция на машините на Ponce, а това е лебедката за дърводобив, която може да се монтира на всеки един форвардер от Ponce. Това е лебедка с мощност 9 тона, която е подходяща за дърпане на трупи или за помощ на машината при много тежки терени. За да работим с лебедката, първо трябва да сме активирали крана на машината. След това копчетата, с които управляваме лебедката, са точно тези. С това копче пускаме въжето напред. А с това копче връщаме лебедката назад. Напред. Назад.